Изложените фотографии представят богатството и разнообразието на исторически места и култови обекти в Кюстендилския регион. Това са ранно християнски паметници, манастири, църкви и параклиси. Забравени, но почитани от местното население оброчища също са включени в експозицията, каза директорът на регионалния исторически музей в Кюстендил Валентин Дъбочички. С нашата изложба Министерството на културата официално откри Европейските дни на наследството в България, които се провеждат по традиция всеки септември. И така, на самото откриване присъстващите, а и така, хората, които полюбопитствах и с които можах да си общувам и при нейното така откриване, проявиха интерес към нея. Самата изложба е дело на екип от специалисти от Регионалния исторически музей Кюстендил във връзка с изпълнението на едноименен проект по програма Добросъседство с Република Македония. Фотоизложбата заедно посвещените места на планината Осогово представя в галерия Средец в София 70 обекта от Кюстендилския регион чрез 30 постера. В изложбата ни фигурират и едни обекти, които така няма този характер на, и не са част от регистъра на недвижимото културно наследство, но те наистина така са свързани с, и с свещени места, които са се почитали в продължение на хилядолетия, а и в последните години също интереса към тях. Това са скалните паметници, скалните изсичания, скални ниши, кръгове. Освен това, едни специфични свещени обекти, каквито са оброците. Фотоизложбата заедно посвещените места на планината Осогово ще може да бъде видяна до края на месец септември в Министерството на културата.